Здравейте, здравейте! Ако искате да разберете как да пречистите тялото си в къщи, в домашни условия, изгледайте видеото, останете до край и може да го споделите. И да го харесате, разбира се. Тъй като слънцето изгря, пролетта идва и билките започват да растат, всичко започва да вирее, всичко започва да цъфти. Реших да споделя с вас една много лесна рецепта, която може вкъщи да си я приготвите и да направите един курс за пречистване на организма. За пречистване от всичко онова вредно, което несъзнателно ние приемаме всеки ден и нашия организъм страда. Страда нашата кожа, страда всичко. Затова приготвила съм ви да ви покажа две билки, които аз обожавам и които са част от нашата аптечка. Това е сладкия пелин. Това е сладкия пелин. И другата е ехинацея, стрък и цвят. Ето я. Така да я погледнете. Обожавам аромата на ехинацея, защото има много благоприятен аромат и е много полезна. Така, ще ви кажа малко повече за тези две билки. Ехинацеята е по принцип противогъбично и противовъзпалително. А сладкия пелин е противопаразитно. Сладкия пелин дори може да ви помогне при тази коварна болест, маларията. Знаем, че е доста сериозно заболяване. Но ако приемате сладък пелин под формата на чай, тинктура или запарка, ще подпомогне в борбата с това заболяване. Освен това, паразити. Много хора страдат от паразити. Гъбички. Сладкия пелин помага при тези заболявания. Ехинацеята допринася този завършек на сладкия пелин, който е нужен точно това противопаразитно и противовъзпалително действие, което има. В комбинация става точното решение за такива проблеми. И също за пречистване на целия организъм. Когато се смесят двете билки, можем да пречистим кръвоносни съдове, бъбреци, черен дроб, жлъчка и кожата ни да засияе. Мога да ви кажа, че от двете билки се смесват, но винаги в хартиен плик. Смесвате 50 грама от двете билки или по 20 грама, т.е. равно количество, и една чайна лъжичка се запарва в 100 мл вода, вряла. Оставя се да кисне. Тази запарка е за 15 минути, след това се прецежда и се изпива сутрин на гладно. Може да си го приготвите вечерта и сутринта да си го приемете. В продължение на 20 дни. За 6 месеца. Тези 20 дни са достатъчни за 6 месеца да пречистите всичко това, което не ви трябва във вашия организъм. След 6 месеца още един курс от 20 дни. За онези, които им се струва много време отнето за приготвяне, за парки и така нататък, може да се свържете с мен. Телефона ми повечето от вас го имат, а за онези, които го нямат, в препоръчани най-отгоре е афиширан моя телефон. След това също може да се приготвя лапа от тези две билки. Лапа за варикозни рани, за трудно зарастващи рани, за точно онези хора, които страдат от паразити. Знаем, че когато имат рани, те много трудно зарастват и борбата с тях е доста трудна. Затова от запарката, която сте направили, която казах преди това,
Самата билка, която прецедите, не я изхвърляте, а я слагате в една марличка, така се сгъва на две и се слага, прави се лапа на самата рана. Се слага тази марличка и това предстоява колкото може повече време да го държите. От 20 до 30 минути ще е чудесно. И хубаво е тези хора, които имат такива трудно зарастващи рани, да промиват и с смрадлика. И тук ще вмъкна и ще кажа, че за всички онези, които им е трудно това нещо да го правят, ние предлагаме и такова мехлемче за трудно зарастващи рани, от които много хора са доволни. Пак ще кажа, телефончето ми може да го видите в публикациите с препоръчани и да се свържете с мен. Чао!